Аз съм от семейство, в което виното е така традиция, сериозна. Основната напитка, прадядо ми правеше вино, баща ми и до ден днешен прави вино. Така че аз никога не съм пила друго, освен вино. Така се случи в живота ми, че първата ми работа беше свързана с вино. И от тук натам изцяло с вино. Просто не съм се занимавала никога с нищо друго, освен с вино. Така че любовта е професия и обратно. При мен нещата са точно обратно. При Катя това дава традиция, мен път ме освобождава от задължителната любов към домашното вино. Всеки случай запознаването ми с виното започна от пълно незнание. Мислех си, че вината с черни капсули са по-добри от тези с тъмночервени. Оттам започнах. След това много ми помогнаха няколко курсове за... Първите курсове, които организирах с лекто Неда Проданова, поне на мен много са ми дали. Много неща съм научила оттам. И заинтригуваме, защото виното е не само напитка. Виното дава много знания и в областта и на историята, и на географията. По-малко биология и химия, защото не съм ги обичала много като виното. Освен това, виното е нещо, което събира. Много малко вина на света могат да се пият. Можеш да пиеш сам, поне според мен, има и такива вина. А когато си с семейство или с приятели, виното просто съпътства и то в един добър вариант контакта с хората около теб. Каталога на българското вино решихме да го направим заедно, защото с Цвета, аз споменавайки това, че съм се занимавала винаги с вино, повече от 10 години вече внасям вина от Южна Африка. И заедно с Цвета сме ходили с така една голяма част от дегустаторите на винен туризъм и в Южна Африка, и в Нова Зеландия, по-отделно в Европа, в Америка. И навсякъде да отиваш, има на какво да се облегнеш. Странното беше, че дори се оказа, че Цвета имаше и израелски винен гайд. Тоест всички държави, които правят вино, имат така някакви претенции, заявяват себе си като страни винопроизводителки, има такъв гайд или поне повечето. А България, която твърди, че това са основите на виното, макар да се правят по съвсем различен начин, сега в сравнение с това, което е било преди няколко хиляди години, при нас единственият мерител за виното е рекламата на виното, рекламите, които могат да се видят тук-таме и разбира се цената. Нямаше никъде информация събрана на едно място, достъпна, защото нашата претенция, че този винен гайд е достъпен. Тоест идеята е, че с него човек може да получи много информация за много малко време. Другата ни идея, която е обща мечта и не само наша, на нашия екип е да се развие винения туризъм. Това е така идеята, пък за съжаление сайтовете понякога не са от най-добрите на избите. В смисъл, човек трябва доста да се рови, за да стигне до наистина работещ телефон, имейл. И нашата идея беше този каталог да даде цялата тази информация, която да е наистина работеща и да помогне на хората. Много се надявам, че сме успели. И живот и здраве, следващия каталог трябва да бъде по-изчерпателен. Те върват ръка за ръка двете неща, защото когато човек е бил някъде, когато човек, в смисъл, човек иска да пробва хубаво вино или някакво вино и да посети изба и отида там, той си отива вкъщи с спомена от тази изба, той си отива вкъщи с идеята, че с някакъв спомен, с нещо дребничко, което му е останало в главата от сблъсъка, от срещата. И отиде с една хубава емоция. И с една много приятна, да, емоция. И дори да не е кой знае колко качествено виното, това моментално подобрява отношението му към тази изба и към вината от тази изба. Аз не си представям, че може да има истински, така, знаеш винолюбител, който, чийто крак да не е стъпвал в лозе и на изба. Може и да има, аз не познавам и по-скоро не ми се вярва. Защото за да възприемеш виното на определено ниво, трябва да имаш макар и бегли представи как се случва това.
Не знам дали е най-забавната, но приятното е, че ние с Кати се оказахме типажа, който може да работи нощем. Може да не е много здравословно, но след като изпълним всички семейни домашни задължения, ние се събирахме към 9:30-10 вечерта и работихме до като съмне. Телефоните не работят тогава. Установихме, че не знаем защо обикновено нощем между 1:30 някаква профилактика ли има на интернет. Обикновено губихме интернет, който също ни е голям помощник. Това е приятната част на нашата съвместна дейност. Другото приятно нещо е, че хората, с които работим и дегустираме, са така изключително отговорни. Има много подробности от около издаването на една книга, които трябваше да всеки ден да ги откриваме, да, да ги научаваме. Достъпа до информация, дори от интернет, като я вземеш, някои хора така не са особено щастливи, което създава едно предизвикателство, така малко по-среща на трудности, да речем. Срещаме трудности в тази посока, че през интернет получаваш информация, която е от преди 3 години и стигането до реалната. Настоящата, да, до реалната е много, едно един вид предизвикателство си е. Имахме много, имаме трудности, първо, защото тръгнахме като абсолютно почти непознати, да, определено с добро име сред хората, непознати. Не навсякъде в първата година срещнахме разбиране, тази година смятаме, че е малко, в тази област е малко по-лесна. В каталога има 99 изби, това означава, че Ще кажа 99 мейла, но това е една огромна лъжа. Това означава поне 500 мейла до всяка изба. В някои случаи ние получаваме адекватен и бърз отговор, но тези случаи не са много. В каталога са около 800 вина. Да, които са дегустирани. Това означава сипани, опитани, чашата е измита, описани. Всичко това е трудно. И освен това е двоязичен, да. Което също е така сериозен. Целият текст е преведен. Сериозен труд. Ние се представяхме, че ще получим от някаква институция списък с избите, с нейните координати. Оттам нататък ние като им напишем, те ще ни към нас ще завалят вина за дегустация. Но не се случи. Първата година една голяма част от вината сме си купували. Просто нямаше друг вариант да стигнем до тях, ако те не участват на изложение. Така нататък тази година вече е малко по-лесно, но пак ни се налага и това нещо. Ще направим каквото е възможно. Каталогът да излезе отново средата на ноември. Информацията трябва да е повече, надяваме се избите да са повече, вината да са повече, текстовете отпред ще бъдат различни от предишния каталог. Общите текстове, каталог, които са отпред, да, тези познавателните, ще бъдат по други теми. Именно, така че човекът си купи новия каталог, ще намери, дори да намери същите вина, те ще бъдат отново дегустирани тази година, т.е. реколтата ще се види как се движи като качество нагоре или надолу. Всяко вино, което ще бъде в новия каталог, ще бъде изцяло отново оценено. За тази година новост е, че ще опишем пенливите вина, но без оценка. Може би това няма да е за винаги, може би само тази година ще е така, защото вече много в България произвеждат пенливо вино, а дегустацията и оценката на пенливото вино е малко по-специфична и ние ще ги опишем, но няма да ги оценяваме, както и същото мнение имаме по отношение на десертните вина. За тази година ние смятаме, че ножицата на цените в българските вина е доста затворена и не си струва ние да правим отделни прагове на цени, за да вкарваме там вина. Иначе за вина, които са ни направили много добро впечатление,
а са в ниска ценова категория, ние го отбелязваме. За мен въпросът е по-такъв, по-специфичен, защото аз самата съм носител на вина. Освен Южна Африка, вече повече от 10 години, Чили, Аржентина, Испания, така че имам една не лоша колекция, но винаги ми е интересно да пробвам и различни вина от Италия, Испания, Германия, Австрия също. Просто няма място, което да не е. Разбира се, българските вина, там поне вече знаем какво да си купим и зависимо от това, какво вино ни се пие, наистина знаем, поне аз знам какво да се избера. Ами, за себе си мога да кажа, че все по-трудно, в началото имах нагласа, ако вино ми хареса, да си взема цял кашон. Вече като че ли нямам това самочувствие, че ще мога да изпия по един кашон от всички вина на света. Когато някой ме попита за съвет, съм по-отговорна от момента, в който трябва да направя избор за себе си, защото тогава наделява любопитството. И каквото и решение да взема на входа на магазин за вина, това решение не го изпълнявам. Ами, при това си лъженелие нещо трябва малко да го урозови. Розето е нещо, което набира скоро в България. От може би 6-7 години, ако не и по-малко, се появиха първите розета на българския пазар, които с годините се подобрява качеството, увеличават се на брой. Това е едно много хубаво компромисно вино в моята представа за една маса, когато седнат двама човека или четирима, издиня си поръча риба, други агнешко. Виното, което може да бъде обединяващо при тях, е розето. Една много важна част от това е, че българските розети се подобряват в последните години. Асортиментът се увеличава и се подобряват. Сега в Казанлък имаше паралелно с фестивала на розата имаше фестивал за български състезания между български розета, които изненадаха приятно с един добър... Действително сега модата е на такива по-леки провансалски цвят розета с едни цитрусови аромати и вкусове, но това е добре и розето е едно прекрасно, както казва Катя, универсално вино и за лято, и при съчетаване с храна. А дори между ценово седи добре между белите между големите бели и големите червени. Последните няколко години тенденцията е за подобряване на качество, понижаване на цени, по-голямо съсредоточаване върху продукта, не толкова наблягане на количеството. Това, което също е от огромно значение, че се започва от гроздето, от лозето, тъй като това е всъщност, не може да се очакват страхотни вина от необгрижено лозе и от плод, който не е през цялото време наблюдаван. Да не говорим, че за да говорим и за качествени стойностни вина за отлежаване, трябва да говорим и за няколко годишни лозя, поне 10, 15, 20, 50 годишни лозя. Тогава можем да очакваме от това грозда да има потенциала да отлежи. И като търговски продукт, не мога да кажа, че това е последните 7 месеца, но като опаковка, етикет, българските вина мина, слава Богу, бързо мина уклона на талантливото внуче или снаха, които правеха етикета, вече има професионално отношение и към... на виното като търговски продукт, все пак колкото и да е добро, то трябва да отиде на раф. Това отношение според мен има много добри промени и радост. Положително е. Да, положително. Тенденцията е цяло. Да, както и действително в момента има добри български вина на много, много добри... Моето мнение е дори, че българското вино е подценено като цена, но в момента е такъв.